Спартак Варна, който е лидер в областната си група, радва се на страхотна подкрепа от феновете, но няма спортна база. В същото време стадион Спартак стои неизползваем. За абсурда ще ви разкажем в следващия репортаж. Казусът на Спартак е идентичен с този на Локомотив София. Новият клуб бе създаден през миналото лято от няколко бивши футболисти на тима и бе припознат от голяма част от привържениците, които го следват навсякъде в четвърта дивизия. Възроденият клуб обаче не получи правото да ползва стадион Спартак. Ние сме изгонени от собствения дом. Това, както и да го, от какъвто и ъгъл да се гледа, звучи твърде несправедливо. А стадион Спартак стои неизползваем и тъне в разруха. Стадионът се стопанисва от акционерно дружество, в което община Варна има 34%. От клуба имат сериозни амбиции за развитие на базата и отбора. Дали Спартак ще го има на футболната карта, а стадионът пак ще бъде изпълнен с фенове, зависи от местните управници. Благодаря на всички журналисти, които присъстват в залата. Надявам се, че коректно и адекватно ще напишат и ще отразят в своите медии всичко това, което ще кажем и което ще разкажем. Живко Господинов беше радетел и преди година. Аз бях доста песимистично настроен към цялата организация, но преди година, когато присъствах на една от пресконференциите в тази зала, чух Живко Господинов да казва, че ние никога няма да бъдем лъгани и всички да бъдем едно цяло. Че искаме имотите на Спартак да бъдат върнати на община Варна, а не на някой като частна фирма или на лице, собственик на този етап. Имотите за мен лично също трябва да бъдат върнати на община Варна, със съдействието на община Варна, както се получи в община Бургас, да бъде подпомаган футболния клуб, да се малко ми на руски, да се стопанисват и да се охажват имотите на стадион Спартак, защото знаете, че това е много голямо перо за един футболен. Искам да ви покажа таблицата на временното класиране, която еднозначно трябва да ви говори, че Спартак Варна влиза със сигурност в Б група. Остават 3 броени мача до края на първенството. Имаме мачове с Белослав. Призовавам всички хора на мача с Белослав в неделята да присъстват. Надявам се на хубаво време и пълни трибуни. Но когато отбора влиза в Б група, на нас вече не трябва база. До сега играхме под наем на стадион Локомотив, което мога да кажа, че е пълна глупост, но за съжаление такива са правилата в момента на играта. Не сме собственици на Локомотив, не сме собственици на стадион Спартак. Затова е нашата борба да се върнем там, където ни е място, на стадион Спартак. Това е Иван Петров. Преди година имахме доста спорове, скандали, разправи в община Варна, когато той претендираше, че има друг Спартак, че има 3-годишна стратегия за развитието на клуба, че има 2 фирми, които са му обещали, че ще се финансират отбора му. За мен лично, правили сме срещи с него преди година, за мен лично той подведе доста хора, които са били около него. Говоря като хора, момчета, които са играли в фейрплей и момчета, които са му били от школите, но искам да се връща назад. Иван Петров, искам само да заявя, нито Иван Петров, нито Ян Костенев, нито Нистрой, нас лично не интересува. Ние продължаваме напред и искаме само единствено всичко от община Варна. От община Варна как ще се разбират и какви ходове ще предприемат за да случат нещата, нас лично не интересува. Поне това е мое лично мнение. 3 дена след като Иван Петров заяви, че Спартак Варна ще участва в В група и че има 3-годишна стратегия за развитието на клуба на детско-юношеска школа, Спартак Варна се отказва от В група. Това е 12.08, 5-6 дни след общинската сесия, когато станаха скандалите. Това е състоянието в течение на 6-7 години от управлението на Инстрой и последната година на Иван Петров на стадион Спартак и на стадион Локомотив. Ще ви покажа кадри, които най-вероятно няма да се харесват на всички спартаклии. Но за съжаление, аз спомням примерно като бягате, Белин Иванов тук изваждаше екипите, тук ги прибираше. Не съм бил футболист, но съм бил фен и се спомням доста добре тези места. Стадион Спартак, като това е залата на стадион Спартак, изглежда в окаяно състояние. Сега ще покажа снимки отвътре. Това е самия стадион. Преди, може би, 10 на 12 дни сме правили снимките. Това е част от административните сгради горе, където Бог да прости Джерито доста често ги помещаваше.
ги стопанисваш. Това е вътре, където баб Петю, които всички спартакли малко по-големи си спомнят, бармана, който държеше бачето в окаяно състояние. Това са кучетата, които стопанисват в момента административните сгради. Това е снимка от тунела. Снимките сами говорят за себе си в какво състояние в момента е клубната база. След управлението на Инстрой, след управлението последната година, заявявам, на Иван Петров, когато имаше 3-годишна стратегия и спонсори. За съжаление няма снимката, където даже има обявена табелка 1 лев за вход. Детско-юношеската школа, която е последната година, искам да покажа как изглежда класирането на различните групи от детско-юношеската школа. В момента е изписано Иван Петров, но тази детско-юношеска школа, Иван Петров е наследник, разбира се, на тази детско-юношеска школа от времената на Инстрой, от времената на Живко Великов и така нататък. Няма една група, която Спартак Варна да е първенец. Аз не съм играл в футбол, много хора, които са играли в футбол, които са на тази маса и които са на тази зала, мога да кажа, че това е абсолютен срам. Продължаваме с едно изказване на Иван Портник, че Спартак Варна е този отбор, който феновете подкрепят. Направихме доста срещи с най-различни хора през последния месец и за съжаление Иван Портник по една или друга причина, от много голямата заетост или поради други причини, той отбягваше среща с нас. Говореше с нас по телефона 3-4 пъти в мое присъствие, но винаги отказва за вторник, четвъртък, петък, вторник, четвъртък, сряда, но за съжаление до този момент среща не е осъществена. Преди 2 часа се е обадил и е заявил, че утре в 14:30 той ще ни приеме. Направихме срещи с господин Красен Кралев, след това Наско Орел ще поясни точно какво е казал на тази среща. Аз лично присъствах на тази среща. Направена е среща с председател на Общинския съвет, т.е. телефонни разговори, председател на Общинския съвет Тодор Балабанов, който също в частен разговор с мене обяви и обясни, че Общинския съвет абсолютно подкрепя нашия футболен клуб и че футболният клуб най-вероятно трябва да бъде като собственик на тези бази. Но всичко това преминава през решение на кмета и през решение на Общинския съвет. Иван Портник преди година е казал, че Спартак Варна е този отбор, който препознават феновете и също ще го цитирам, когато видим, че има един отбор с един екип и стабилна структура на управление, Община Варна ще съдейства този отбор да реализира своите идеи и цели. Важно е феновете и ветераните на близо 97 годишния варненски клуб или по-голямата част от тях да препознаят един Спартак. Дано това да се получи. Ще ви покажа и след създаването на футболния клуб преди 1 година, че този отбор е подкрепян и че този отбор е припознат от феновете на Спартак Варна. Говоря голямата част от феновете на Спартак Варна, за съжаление, които сме останали. Защото в тези трудни времена аз лично се убедих, че много хора се бият били, че са спартакли, но много трудно хората биха казали, биха подали ръка и биха помогнали. Много е лесно да са силните, но много е трудно да се слагат. Това са мачове от окръжна група селски дивизии. Аз никога лично съм се представил, че могат да присъстват на такива мачове зад Спартак Варна, но може би това е правилният начин. Да се тръгне от окръжна група, да се извърви труден път. Може би ясно снимките показват къде са феновете. Снимките не лъжат, интервютата, които ви показваме също, не искаме да ви подвеждаме, напротив сами да се направите изходите, както и цялата варненска общественост. И не само варненска. Това е окръжна група, пак спомена. За да не влизам в диалог с феновете Червоне, само ще спомена, че на последния матч в А група с Славия бяха не повече от 20-22 човека. Дечица малки до възрастни фенове, които присъстват в залата, са на стадиона. Получихме много голяма подкрепа от фенове, които живеят зад граница. За съжаление, тези хора ги няма, но показаха своята съпричастност с плакати от различни градове. Това е от Лондон, това е от Швеция, това е от Исландия, това е от Франция, това е от Германия, Ямайка,
Холандия, Бразилия, от Рейдинг, Англия, Германия, Италия, Бернабео, Италия. Дано община Варна взема правилното решение и да дадат базите на нашия футболен клуб. С това моята реч завършва. Когато пак искам да спомена Живко Господинов, от него тръгна тая идея за създаване на сега съществуващия футболен клуб. И тръгването ми от най-ниското ниво. Большинството от вас знаят как тръгнахме. В последния момент с усилията на всички, Илко Станчев, на Митко Трендафилов, Людмил Вранов. Естествено, не мога да пропусна и треньора, който е в момента Митко Пантев, за създаването на един отбор, който въпреки нашите амбиции, изисквания, постига до тук целта си, която ни беше да бъдем първи в тая мижава група за марка като Спартак Варна. И до този момент 3 кръга, да не слагаме каруцата пред коня, 3 кръга преди края, този отбор постигна целта си. И това ни беше главната цел, да излезем от миманса по този начин и вече в перспектива да бъде участието ни по-горна група и в последствие професионалния футбол, където е мястото на отбор като Спартак Варна. Естествено, това мина през много перипетии. Благодарение на фирма Ултрагаз ние обезпечихме участието си до голяма степен в тая група, колкото и да е ниско нивото, изискат за средства, като бюджет ще достигнем около 30 000 лева, като тези пари, както каза и патрона ни Живко Господинов, са с пълна отчетност и особено в това ниво се знаят точно и до стотинка къде са отишли. Оттам нататък, както каза Стефан, през тази една година водихме доста разговори с общини, институции, както ви каза и с кмета на няколко пъти говорихме къде можем да срещнем, къде по телефона, къде не се срещаме, явно програмата неговата е доста натоварена. С министър Красен Кралев. Аз имах 2 срещи, като на едната присъства и Стефан Калименов. Той точно и коректно ми казва, аз мога единствено и само да издействам средства за базата. Но тая база, като говорим за тревното покритие на стадион Спартак, който си е наш дом, сега не е наш, сега плащаме наем да ползваме базите си, но това може да стане само, когато този отбор е или общински, тая база е отбора не, или е общинска базата, или е дадена на клуба, когато естествено и е в аматьорския футбол. Не може да се отпуснат средства на частна фирма, а и не е правилно. Инстрой, като е придобил тези имоти, да си ги поддържа в крайна сметка. Той така беше доста обнадежден, че базите ще бъдат върнати на клуба и се използват по предназначение, като е само едно, за футбол. До тук обаче нищо не се е случило. Да, наистина, утре имам среща в 14:30 с господин Иван Портних, където смятам, че ще ни кажат нещо положително или поне някакво решение, защото ние нямаме време. Отбора след 30 май вече трябва да се формира отбор, който да има визията и облика с името на Спартак Варна. Спартак Варна за мен не може да се позволи да стои в Б-група. Ако приемем, поне аз имам такива амбиции, ако приемем, че този отбор в професионалния футбол, докато се изгради здрава структура и
финансова и спортно-техническа, може да си позволи, примерно, някакъв престой в Б група, но не вярвам някой да го задоволява този отбор да стои в примерно 2 или 3 години в Б група и да играе Спартак Варна с Ловор Вода, без да обиждам тези отбори. Ние можем да минем, и други отбори минаха по този път, не толкова ниско като нашия, но през две група да минем и да продължим нагоре. И там вече, виждате сега особено какво е положението в така наречената няма група, сега вече префасонирана като Висша лига, че с 10 отбора ние нямаме нито потенциала като финанси, нищо, нали, да си говориме за там. Може да си мечтаем. Значи обаче има и обратната страна на медала. Нищо не се случва сега. Не ни връщат базите. Нищо не става. Значи сроковете са доста кратки. Ние имаме на разположение около 20 на дни. Нали, да се случат тези неща, за да предявим заявка за участие в група, нали, където трябва да имаме база, 3 юношески гарнитури, които да участват в първенствата на Българския футболен съюз. И за мен най-главното нещо е базата. Ние като имаме база, си имаме естествено и школа, която ще се сформира. И ще имаме потенциал и от деца, и от футболисти, които ще съберем, бивши наши, които да могат да участват в първия отбор. Идеята за първия отбор е след 2-3 години да бъде съставен поне 90% само от футболисти от школата на футболния клуб. И по този начин отбора да придобие същността си на варненски отбор. Аз също съм играл по чужди градове, знам навсякъде си чуж, които са си местните. Те са си хората от любилната или от школата на всеки един футболен клуб. И утре на господин кмета ще му предложа инвестиционното ни предложение, което е консултирано и с юристи, за ползване на общинската собственост за срок от 10 години. 10 години, като ви кажа, е толкова по закон срока за отдаване на общински имот. Като Красен Кралев гарантира, че до края на годината ще бъде гласуван закон за спорта, където тези същите спортни бази ще могат да бъдат отдавани за срок от 30 години. Нали, 30? За 30 години, което, нали, няма да бъде проблем веднага този срок да се увеличи. Като казвам, сега от моите уста, като чувате това нещо, ако утре се яви някой човек, който да има потенциала, инвеститор, който да издържа този клуб, аз за себе си говоря, после ще дам думата и на моите колеги в управителния съвет, значи аз веднага му давам абсолютно всичко като правомощия, нали, и този човек да поеме управлението и издръжката на клуба. Като единственото ми условие ще бъде по законова форма представители на феновете да бъдат видени вътре и да бъдат запознати с всички действия по организацията на клуба, както е било до сега. Така, първа точка – стопанисване и поддръжка на стадион Локомотив. Възстановяване на тревните настилки на двете игрища, ремонт на прилежащите сгради. Прилежащите сгради са двете сърбекални, които са на Локомотив. Продължаване и развитие на традициите на детско-юношеската школа на Спартак. Разкриване естествено на допълнителни групи на най-малките между 6 и 8 години, които сега в момента няма такива групи. Разкриване на 3 безплатни групи за деца в неравностойно положение, които нямат родителите им нужните финанси да заплащат, или да бъдат безплатни. Има много такива талантливи деца, които поради факта, че родителите нямат средства и не могат да бъдат записани.
Нито едно дете няма да бъде върнато от тая школа, като говориме, нали, да започне да тренира и вече му се оценят качествата. Реформиране на тренировъчния процес и въобще методиката на тая школа, колкото и така грандомански да звучи, мисля аз и моите колеги имаме тая възможност с нашия натрупан опит, който имаме, това нещо да се промени. Като с това не искам да засягам хората, които работят сега в момента там, но те пък резултатите сами по себе си говорят. Издръжка на представителния мъжки отбор. Осигуряване на месечни възнаграждения, премии, социални осигуровки и редовни медицински прегледи. Значи това пак зависи само ако, нали, те имоти под точката, която ще я кажа, е, че те имоти бъдат дадени, като пак това минава през чорбаджия, на наш прост език казвам. Чорбаджия до толкова човек-инвеститор, който, нали, той да бъде мотивиран с базата, за да може да отделя средства за издръжката на първия отбор. В зависимост от бъдещия договор с община Варна и извършване на реконструкция на материално-техническата база, като реализиране на приходи, също могат да бъдат чрез приходи от поставяне на рекламни банери, приходи от отдаване на съоръженията за ползване. И последната точка е участие за възстановяване по програма Джесика, модернизиране на спортните имоти. Това е програма от Европейския съюз, която аматьорски клуб може да участва, какъвто сме сега в момента ние, нали, за отпускане на средства за модернизиране на базата. Това ще ми бъде предложението към господин кмета Иван Фотник. Вече нека той да се реши по съвест или там хората, които всичките трябва да решават, вече не знам кой е точният, който да реши. Значи през цялото време е ясно, че е подписан един порочен договор от бившото ръководство на общината, който така е издържан юридически, че не може да бъде развален. Това са твърденията. Аз мисля, че всяко нещо може да бъде развалено, но юридически, между другото и нашия юрист го потвърди, където ние му имаме доверие. Но винаги може да се намери форма, под която тези бази могат да бъдат дадени за ползване на футболния клуб и вече естествено утре ще му каже, че и община Варна може по някакъв начин финансово да помогне на този клуб да може да стъпи на краката си. Говорим за най-важното, за което сме събрали. Аз даже искам да подчертая какво значи сдружение. Сдружение е хората, които се сдружават в една цел, която са наясно и са готови с жертвите, които могат да дадат. А те са различни. Дали време, дали семейство или така нататък, да я преследват. И когато се върнем назад и гледаме другите сдружения, които са били с името на Спартак, как са били управлявани, слагам направи казвам Антон Фашев, едноличен търговец, Иван Петров, едноличен, те не са сдружения. Те са хора, които са отишли с някакви намерения. Зато и нас го подчертава два пъти, че и тая тема, която е в главата на някой, че Илко Станчев е отишъл там да ползва базите, Наско, Митко, да не изборявам какво, защото аз усещам и една част от хората, какво се мислят. Има хора и между нас, които са ограничени, които трябва да им се повтаря едно и също понякога. Значи за това е сдружението и за това около нас стоят и нови хора, които са от това сдружение. Както и вие, в момента, в който има нещо, което не е както трябва и както не сме го почнали или минаваме в друга цел, която не е актуална за вас, не само да дойде, примерно, да чакаме човека, който ще дойде и ще каже, аз ще отговарям и ще назначавам. Ние и преди това ще се решим и си тръгнем. Въпросът е
тази цел на сдружението докъде ще стигне. Тая цел, която имаме, по какъв начин ще я постигне. Много лесно е, нали, необвързан човек да дава съвети и да води интересите от друга страна. Докато има диалог от общината към нас, би трябвало, моето мнение, да избереме правилния тон. Ако това не много удовлетворява, ние, както до сега, ще предявим нашите желания и вие след 6 години се борите с едно нещо, с което ние искаме да ви помогнем. Знаете много добре, че това сдружение е неразделно с вас. Ако вие не бяхте подкрепили нашите идеи, нямаше да дойде момента, в който да събираме и да откровено да казваме какви са ни целите. Затова нашите цели са такива. Нашия дом, нашия Спартак, нашето класиране, нашите деца. Какво ще можем да направим, минава и през вашата ангажираност и вашата сериозност. И този, който не знае от нас какво не очаква, повтаряйте му и му обяснявайте, защото за да стане много, ще трябва и да говорите вие и с по-близките си хора и с така ще се умножим. Знаете много добре, че всичко това, което сме изгубили като собственост и като емблематичност, за да го върнем, може би ще минем през адски обрати и така нататък. Всичко, което трябва да се прави, ще минава през вашето знание и вашето одобрение. В момента, в който няма диалог и няма сдружение, нито има полза от нас, нито не очаква нещо, което да впечатли. Постигнахме много за една година, благодарение на единността си. И за това, че направихме един отбор от нищото, е доказателство, че в сравнение с хората, които се наричат някакви управници или треньори, не искам аз да ги обиждам, тяхното поведение ги обижда и ми е показано, че за 5 дена да направиш отбор и той да влезе в В-група, значи хората са старали и са намерили нормалното отношение с хората, които играят. И пак е благодарение на вас, защото тези кадри, които са там, показателно показват, че нашата емблема съществува и нашите намерения са ясни. Ако вие не стоите зад нас, всякакви намерения са обречени на провал. Затова искам и другите колеги, които са тук да кажат нещо. Ние не сме мърнали и грам от това, което имаме желание да се представим. Въпросът е не да се доказваме, а въпросът е да върнем във всички искрата, която може да продължи Спартак.